Здравейте, представяме поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е кухненски смесител от серията VitaK 915. Смесителят е с висок тръбен чучур, стояще. Имам доста интересна ръкохватка, ще я покажем отблизо. Виждате какъв е дизайна. Тя е плътна, масивна, здрава ръкохватка. Тялото на смесителя е конусовидно, както и ръкохватката, което придава специфичния интересен дизайн на артикула. Предимството на този смесител е, че той е висок и височината до чучура е с доста голямо разстояние, което разкрива голямо пространство между коритото на умивалника и самия чучур, така че да не се налага да се привеждате и в същото време в корито на мивката да могат да се слагат големи, примерно тенджери, много наброй чини, без това да повлиява върху функционалността и използваемостта на самия смесител. Един доста интересен модел, удобен за употреба. Има непривичен дизайн, което често го прави предпочитан артикул до голям брой клиенти. Ще го покажем от всички страни, за да може да го разгледате добре. Виждате, производителя е поставил своето лого. Смесителя е изработен от плътен месинг. Покритието е стандартното хромирано покритие, което се използва при изработката на кухненски смесители. Той е комплектован с всичко необходимо. Към него се вървят крепежните елементи, уплътненията, меките връзки, така че не се налага да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. За повече информация и възможности за избор посетете gerak.com.